Настъпи момента, в който ще те затрупаме с най-различни гадни създания. Ела само да махнеш мечо и да ми закопчаеш ципа. Тарантули! Хей, тръгна да бяга. Стой! Какво е усещането да те лазят тарантули? Гадно. Ще бъде едно доста неприятно изпитание. Това не ще да слиза долу. Виж. Виж. О, не стига и толкова вече. Две корици на мъжки списания в нашето предаване. Какво повече му трябва на човек? Налазени с разни копалет. Това беше наистина неприятно. Дем! Дем! Не се крие зад мен. Силе. Ето ги фоковете. Аксинья, виждаш кои са белите, нали? Няма начин да ги сбъркаш. Ако се движиш прекалено рязко, някой от тях може да те охапе. Затова не прави резки движения. Готова ли си? 3, 2, 1, старт! Добре. Ако обичаш по-леко, не ти е виновен. 2, 3, Аксинья, ти си чудовищно бърза. 4, 5, стоп! Аксинья, твоето време е точно 12 секунди. Ти си уникална. Машина! Направо уникална. Добре, млъквай ги, махай. Защо? Аз си мисля, че ти отиват. Имаш някои щурци по лицето. Не. Махнете ги от лицето ми. Следващия човек, който ще легне в нашия прекрасен аквариум на място на Аксинья, ще бъде Цветан. Един голям мъж. Да видим дали ще пищи като жена. Готов ли си? Естествено. Ела с мен. Първо започва с тарантулите по тялото ти и усещаш, че те се вкопчват в теб. Като си движиш краката, има много по-голяма вероятност да те охапят. Обаче аз не можех да се спра. Червеите, ларвите. Очаквах, че ще бъдат много по-малки. Това е колкото пръста ми. А да не говорим за хлебарките, които са по-големи от еднолевка. Общо взето двойно по-големи. Ох, ужасни са просто. И как лазят, влизат ти в устата, влизат ти в ушите. Горките плъхчета, леле. Едното, без да искам, така го стиснах, че направо видях очите му как станаха двойни.